И здравейте потребители на YouTube, аз съм Вената BG The Gaming Ханджийски и днес ще играем на Egg Wars в един сървър. Ще ви дам IP в описанието. Съжалявам за лага, но какво се прави? Оф. Добре хора, нека да решим в коя арена ще играем, но като гледам много яко. Ай, ще поиграем в той стройката. И хора, само малко ще трябва да изчакаме заради тези тук хлапаци. Защото не иска да джойнват. Добре. What? О, мага, много съм тъп. Натиснах леглото да лефна. Сега вече са 12 човека. Сигурен съм. Сега ако не са, екстра. Човек. Колко съм зле, аз мисля да цъкна на хартията, бате. Teams. Сериозно. Аз ще останах най-просташките. Ами аре, пърпъл. Това знае. Добре, ние почваме след 13 секунди. 12. И чай малко са. Сега ако никой не джойне, според мен никой няма да дойде при мен. Значи пърпъл. Не. О, все. What? Нищо. За да ръпич. Ай, лаг. Добре, почакай, ама ще трябва да ми освободиш мястото малко. Ай, сега, моля те. Моля те, махни се тука. Айде, махни се, бе. Добре. Нека да вземе блокчета. Сега ще направим път към средата, за да може да гепиме голд и диаманти. После ще трябва да го струша, защото този тапанар нищо не прави. Аз трябва да му правя играта на този смешник. Ако никой не ме убие, защото и малко ми лагва. Майка ти! Майде! Еми хора, то сме уби. Сега сме го загазили. Еми добре хора, ама то па ще дойде преди. По-кротко, пич! Не, няма да се качи тука. Не! Опа. Ево тука. Аре, махай се от тука, бе. Нали знаеш, че аз мога да се бия, макар и да съм с ръка. Мали, той ще ни дойде. Путка. Не знам за тех, ама... Първото, което трябва да свърша, да намеря шибания голд. То ме видя май. Опа. Ама много искаш. Но си позволяваш, а? Да, човек ще му убие па. То път ще купа ни меч, човек. Ще го прекъцам. То тук те плана, то смешник нищо като не прави, що да направя. Ще взема тук някакъв меч втора употреба. Така! Айде тръгни! Разгилей! О, тук ли има вход, че бе? Аз не знаех.
Къде сте? Да, тук са диамантите. Yes! Сега да ядат. Хуй. Тя. Грузници. Бързо бегай, бегай. Само тук да не ме види. Само не съм грешил. То спичага нещо. Не. Пич, му е малко блокчета на заем, ама как гледам не може. Добре, аз тогава сам се оправям. Значи аз сам трябва да си вземам блокчета. Аре бе, па едно блокче му отцъкна. Добре. Да. Той пичага, ако ще се сеща, ама ще трябва да щупим пътя. Къде хода бе, трекова една шивана кирка тук. Тук за някакви диаманчета. Охо. Efficiency. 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 Аре, пичага, връщи се! Трябва да чува пътя! Некой да не ни дойде по нашия път и да не изтреска, защото не сме подготвени. Аз дори нямам броня. Само да не направя някой риб. Ох. Абе, бегай бе, искам да го апдейтна бе, дей бе, шипаняка. Та кирка няма да ми трябва такива букуци. То значи си направил чище. Колко си мазен. Браво, поне нещо да апдейтнеш. Абе, бегай бе, искам да събера 100 диаманта. Да, 100 диаманта. Не са само за тебе. Баси келемето. Чай да аз никакво броня си купа, не си имам, защото като гледам ще си имаме гости скоро. Ох, лагна. Добре, да видим какви брони предлагат. Не вземам тук някой броня, колко да ми свърши работа. Аре бе, трябват ми още 16 диамант трябва да събера. Добре, бегам. Добре. Трябва да съберем за як меч. Един стак диаманти. За сега съм 100. Добре, доволен ли си? Апдейтна ли го? Браво. Сега махни се бе, махни се бе! Буклук мазен. Аз съм си взел най-пропадналата броня, протекшн единица. Ти тук се бъкаше с диаманти. Сега ще виж, ще взема за 64 диаманта. Не, най-скъпата е за 16 емералда. Бе, тогава си взема яго да се...
Значи горе трябва да събера доста диаманчета. Един стак. Ех, леле, то спич. Прави път! Мале! Само я бах майката. Баси, сега ще вземем тук някакъв лук. Добре, взе си най-хубавия наградник. Карай сега се разкари от тука. Искам аз малко диаманти да събирам. Не са само твои. Дейбай на хлапето. Чаква си защитава, леле. Добре. Тук си прави защитка той, аз ще си взема пърпал, ес, поне сме ние. Чай, тази старата букоджийска броня фърляме. Само лъка трябва да го запазим. Защото... Чакайте, хора, че някакъв тапанар ми звъни. В неподходящо време, когато снимам. Добре. Сега мисля да си взема един за 12 блока и мерали. Мисля, че толкова струваш. Ще да се събира малко. Чай, че на мен ми се стрували, скоро ще ни дойдат. Добре, чай да погледнем във въздуха. Ох. Добре. За сега, като гледам, мисля, че нямаме беди. Ето, който купа още малко стрели. Еми хора, макар и да не съм с най-хубавата броня, сега ще си купа горе-долу хубав меч. Няма от най-хубавите, ама меч все пак. Днес ще бъде 3 стака. Нали аз нищо съм гладен. Сега хора ще си купя. Поне се сетил нещо да направи. С яйцето, но не мисля, че е например много голямо нещо. Омагъх. Хора, този клип ще е доста дълъг, но все пак
Да се провалим тази игра, да спечелим. Но ще ми отнеме доста време. Дейков ми е то Iron Man, ми трябва. И бъкано е за дъма. Изчезнаха. Да, бе, бате. Много хубав късмет. Да. Най-скъпия лък е... Сега да видим. Един стак емералди. Добре. Един. Не, 3, бе. Трябва ми точно 2 стака. Добре. Само малко хора ще трябва да се оборудва, защото, нали знаете какво меле става. Да, ето. Купувам си най-якия лък, то го фърлям. Подарявам го на този пич. Добре. Си го... Такова за здраве, ако му трябва да е. Чая да си събера малко голдец. Айде, и Ред са загинали, после ние сме следваща мишена. Я чакай малко! Ред и Ело са такони. Аз мога наверно да направя път към средата и да ги изпомачкам всички. Що седа тук като някакъв пън? Да, човек. Без майтапа ма направя път и ги меля. Няма смисъл. Айде, чао. Този пичага само е решил да дойде, ама не е познал времето. Съжалявам, хора. Лоп. Чай да нападна. Хора, той тук си е прил път ли, бе? Деба и смешника, начи. Добре, пичак. Пича. Отивам си купа тук една тъпа кирчица, колко да ми свърши работа. И сега ще счупа този мизерен път. Пинк и Ред. Хора, като гледам тази игра, може да победим. Но Ред не знам къде бяха. Да, там. Значи трябва да отскоча после до Ред. И хора, ще стопирам клипа на пауза, защото ми се ходи на тоалетна. И се връщам след малко. И здравейте, хора, върнах се. Нека да продължаваме с клипа. Добре, хора. Аз мисля без майтап да направя път. Иди да го убия този мангал. Вместо тук да бавим време да седим. И да се мутаваме с този спич. Взимаме блокчетата и отиваме през средния път към техния. Да си нямам проблеми до тогава. Ама, не знам, сега ще видим. Като стигна. Значи той... добре, пичага. Той нарочно го направи така. Какъв хитър мошенник. Сега ще го фана аз него. Само да не ми е лагнал и съм му щупил главата на това. Мангал. Сега ще му щупа главата. Само да не ми лагне нета и е Р и П. Защото... сега като го убия, ще му взема яйцето. Ама то може... Мале, венци, колко за дете трябва ще взема хубава кирка. Ето го нашия приятел. Добре. Добре. Майка ти да еба. Глей го! Бе! Параче! Аз му закрил, бе. Ело тука, бе, мангал. И аз му закрил, бе.
просташка! Куче син! Той яде! Майка ти да еба. Не. Не. Не пич. Не пич. По-кротко. Същите. Значи меле е окей. Крий се. А така, мерси. Даваш ми предимство. То нещо, май си има проблем с мене. Трябва някак си... Ама то тапанар, бате, защото не иска да ми помогне. Сега ще съм рип. А така, пичага, браво! Аз ще чупа яйцето. А така, браво. Браво, пичага, трепай го! Само да се добра до яйцето и биеме, пич. Чакай. Давай, удържи се. Той е щупено. О, мъгъв, верно, бе. Трябва да го биеме то, мъгъл. Сега ще киля, бе. Ама, много си... Гледай го! Путко. Аре, мелете се. Гледай, лате, мога се... Аре, бе, изкили го, бе! Давате, то си взел легендарки! Гледай. И ти ли поча с мене, а? Май, човек, то ще му убие. Майка ти, педерас. Не, мали, то ме уби. Леле, давате, това тук през цялото време е седел да си купи легендарки. Аз мога така. Бе, смешника. И аз мога сега да си взема легендарки и да те къцам, като ненормален. Гледай сега, какво стана? Майко. И хора, мисля да паузирам клипа за малко, защото нещо ще ми зарежда. И давам пауза. И здравейте хора, върнах се отново и ме изкара от сървъра защото сървъра го рестартнаха. Но нищо, бехме близо до победата, да се радваме за това. И хора, мисля това да е за клипа. Абонирайте се, харесвайте и това беше от мен. Чао!